Това е новата дъга. Има достатъчно дебелина на режещия ръб. Доста неравности, които няма да се опитваме да изгладим съвсем, защото ще изтъни много. Сега минаваме на ръчно полиране и после ецване.
Приключих с търкането на острието. Полирах го до степен, която смятам, че е достатъчно. И сега ще го накисна в киселина, за да го ецнем. Но ми е свършила содата, така че трябва да отида да взема сода, за да мога да дезактивирам киселината в последствие. Този път ще ползваме различна киселина, не е тази, която ползвахме за отстраняване на ръждата, лимонена. Ползваме железен трихлорид, за да ецнем острието. Имам някои чудения дали да ецна цялостно острието или да покрия надписа и да се опитам да повторя надписа с киселината, което може и да е добра идея, може и да не. В крайна сметка и дори да го загубим надписа няма да чак толкова фатално, той така или иначе е много малък. И след това минаваме на слагане на дръжката. Отивам набързо да взема сода, защото ецването ще бъде много кратко, няма да стои като предния път 24 часа. Ще стои просто няколко минути, дори може би секунди. И след това веднага ще трябва да дезактивирам, за да... Така, сега следва ецването на острието. Ще използваме железен трихлорид за целта. Ще използвам силикон, за да предпазя местата, които не искам да бъдат засегнати от киселината. Това в случая основно ще бъдат гърба и всички страни на острието, където ще обмажем с силикон местата, които не искаме киселината да засяга. Това ще бъдат тези всички странични ръбове, включително дръжката от тук назаде. Тук и много малка част от режещия ръб, който искаме да остане незасегнат. И това е. Значи това обмазване на острието го правя, за да мога да предпазя тези части, които съм обмазал, да не се разяждат от киселината, защото това е по-силна киселина. Ще ползваме железен трихлорид в момента, който доста агресивно разяжда желязото. И реално искам да запазя всички ръбове, дръжката и от киселината. И режещия ръб го обмазвам, защото той е най-тънката част и ако бъде изяден от киселината, ще загубим доста от материала. Искам да остане дебел режещия ръб. Аз ще ецвам внимателно за кратко време, така че не би трябвало да има големи драми с ецването, в смисъл такъв да се отнема прекалено много от материала, но все пак искам да съм сигурен и тези места, които искам да останат незасегнати от киселината или поне не много засегнати, да бъдат изолирани. Впоследствие, ако преценя, след като приключа с ецването на основната част, може да изчистя силикона и да потопя цялото острие да бъде ецнато за малко. Това е за момента. Ще го оставя да изсъхне и продължаваме. Силикона вече е напълно изсъхнал и сме готови да пристъпим към ецването на острието. Сега за целта първо ще вземем малко разредител и ще почистим всички тези мазни петна от частта на острието, която искаме да обработим с киселината.
Естествено всички тези процедури с почистването. Аз ползвам AMD разредител. Всеки разредител би свършил работа. И естествено работата с разредители, киселини и такива неща е хубаво да се извършва на открито проветриво място. За да имаме възможност да дишаме нормално. Така, сега забелязвам тук, че малко съм изцапал. Почистихме острието. Почистих го и от силикона, който го бях разнесъл малко повече отколкото трябва. Ецването на киселината ще използваме железен трихлорид. За съжаление ваната ми е прекалено голяма, трихлорида ми е малко, така че може би ще се налага да обръщам острието, за да може да го ецнем. Тази киселина не е толкова безобидна, колкото лимонената киселина. Не е много опасна, но все пак трябва да се внимава с нея. Плана за ецването на острието е да го ецвам на няколко пъти, като първоначално потапям го за малко, изваждам го, спирам действието на киселината, поглеждам, ако съм доволен от резултата, прекратявам, ако не съм, топя още малко. Другото нещо, което е тук, частите от надписа, които сме успели да запазим. Първоначално сега ще ги топнем много набързо, след това, ако все още има надпис, ако не сме го унищожили напълно, ще го покрием с или с силикон, или с канаколит, за да го предпазим. Сега топваме за малко. Идеално. Киселината е достатъчно за да покрие острието, което е напълно удовлетворяващо. Това е нещо, което искаме. Киселината започва да работи мигновено. Ето може да видим веднага колко бързо потъмняхме. Тук в тази част режещия ръб остава бял, светъл. Тази разка граница между потъмняването, тъмната част и светлата част може да говори за зонова закалка на острието, което би следвало да значи, че в частта на режещия ръб острието е закалено повече, отколкото в горната си част. Ще го топна още съвсем малко. Мисля, че за момента това е достатъчно. Тапяме в разтворна вода с сода. Това се прави, за да спрем действието на киселината. Мисля, че този резултат е повече от перфектен за това, което искаме.
Това е резултата, който имаме към момента. Това, което ще направя сега, е да махна изцяло силикона. Това е резултата, който имаме след ецването. Мисля, че се получи страхотно острие. Сега искаме се да го топна още за секунда, така както е цялото, обелено вече без силикон. Просто го топна за секунда в киселината, за да може да поеме навсякъде и след това ще направим едно почистване и изтъркване с шкурка 1600 и сме готови за поставяне на дружката и за заточване на острието. Просто топваме острието буквално за няколко секунди, така както е. Може би ще опитам да запазя само, ще покрия с нещо надписа, за да не го изяждаме повече, и след това ецваме още веднъж острието буквално за секунди. Прекратяваме действието на киселината в водата с содата и след това минаваме към полиране на острието с много финна шкурка и сме готови за поставяне на дръжка и за заточване. Мисля, че изглежда перфектно. Сега покривам частта от надписа с канаколит, за да мога да предпазя от следващото ецване. Колкото изсъхнало, достатъчно е, за да запази това. Сега топим буквално за секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вадим, топим на другата страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вадим и дезинфекцираме. Много яко се вижда как рязко почернява тази граница, което ще ви покажа на другия нож, който аз правих. Тази граница обикновено се получава, когато има разлика в твърдостта на стоманата. Не мога да твърдя нищо за това острие, просто така мисля. Това е резултата към момента. Сега искам да измия острието с сапун и вода и после се връщам да го пополираме малко. Ще разкарам киселината от тук и така.
Така, понеже финиша на сатъра ще бъде ето такъв. Няма да правим лъскав полиран. Малко по-тъмничък. Много добре стои. Много красиво. И затова си мисля, че едно по-светло дръвче, като маслинката, ще стои много добре на това остриенце. И реших да дялна малко тази маслина, която суша вкъщи вече от няколко години, може би 2 или 3 години. Суша тази маслина вкъщи самичък. И сега смятам да употребя за дръжка на това острие. Ушкурих я малко и сега ще направим лек тест да видим как би изглеждала тази маслина. Доста красиво дърво маслината. Ето това би бил фладъра на една маслинова дръжка. И смятам, че е доста красиво.